Едно от първите и най-успешни училища в прилагането на дуалното обучение у нас е професионалната гимназия по транспорт и енергетика Хенри Форд. Тук дуалното обучение се прилага още с въвеждането на модела. Сега училището има 550 ученици в тази форма и сътрудничи с над 100 фирми. Всеки от тях може първо да се запознае с начина на работа, второ да прецени дали такава работа би му харесала за в бъдеще. Изключително добре е прието от работодателите, защото в рамките на 2 години те имат възможност да наблюдават учениците, които са в дуална форма и да преценят на кой от тях да предложат, след като завърши договор, да остане да работи във фирмата. 4 от учениците на гимназията са приети на работа в голям автомобилен сервис, веднага след като са завършили дуалното си обучение пак там. Когато започна тази програма, тя беше в 11 клас и междувременно идвахме тук на работа и междувременно и учихме. И след време, когато ние завършихме, аз завърших тази година и предложиха договор. Вече са ми колеги, справят се, да, имат още какво да учат, все пак са още много зелени, много млади. В процеса на работа научават доста неща, справят се доста добре към момента. При дуалната система, освен уроците в училище, учениците имат практическо обучение в реална работна среда. Това става в 11 и 12 клас, като в 11 клас ученикът прекарва 3 дни в училище и 2 дни в фирмата, а в 12 2 дни в училище и 3 в фирмата. Работодателят осигурява наставници на учениците, както и възнаграждения. Минимум 120 лева в 11 клас и 180 лева в 12 клас на месец. Това е всъщност един успешен модел на професионално образование. Той е успешен по отношение на учениците. Самите ученици, докато получават знанията, те на практика формират и своите професионални умения в съответната фирма, на съответното работно място, определени дни през седмицата. Дуалното обучение у нас започва през 2015 с проект Домино, финансиран от Швейцария. Подкрепа оказва и проектът към Австрийската търговска камара GoDual. Броят на учениците нараства от 353 през 2016 до 11 705 през 2023. Кодексът на труда урежда сключването на трудовите договори с учениците. През 2018 е създаден консултативен съвет за професионално образование, който координира и дуалното обучение. Започва и процес на промени. От Българо-швейцарската търговска камара и от Австрийската стопанска камара препоръчват да се помисли за обръщане на модела на подбора на учениците и споделят опит. Фирмите ги избират, т.е. фирмите имат контрол на входа и след това професионалната гимназия едва ли не, да кажа така образно, вторично, тя е длъжна да ги приеме и да ги обучава тия деца. Фирмите да участват в процеса на определяне на правилата, не да им се спускат правилата и да им се каже, ето това е положението, участвате ли? В Австрия приема се осъществява от фирмата на ученика. То се провежда нещо като интервю, както с служители. И когато бъдат одобрени учениците да правят обучение в конкретната компания по дуална система, фирмата го насочва към училището, с което има партньорство. Работи се по предварително изясняване на нуждите на фирмите от съответните специалисти, техници с средно образование, за да може оттам да започне процеса, след това да се подготвят съответните училища с средно техническо образование, да провеждат такива практики. През 2020 година започва изпълнението на проект Подкрепа за дуалната система на обучение по оперативна програма Наука и образование за интелигентен растеж на стойност 24 милиона лева. Финансирането от Европейския социален фонд и от държавния бюджет. Той продължава 3 години и ще приключи в края на октомври. Това, което проекта направи, беше изключително сериозно да подкрепи от една страна училищата, от друга страна учениците, от трета страна представителите на бизнеса и не на последно място родителите и всички заинтересовани страни в това да получат по-голяма увереност в смисъла и в ефекта от дуалното обучение. Проектът дава възможност за пробно стажуване на учениците от 8 до 10 клас. Закупени са работно облекло, учебни помагала. Закупено е и оборудване за над 3,6 милиона лева за училищата. Участвали са 170 училища. Над 10 000 ученици са преминали пробно стажуване, близо 1400 наставници и над 900 учители са обучени. Фирмите, които са се включили, са близо 700.